Шумен Добрич, бейби, късам Синджира, Велико Търново, Габрово, има луд в ефира. Бургас, лек, фонито, морски шпек, Богородица е там човек, вече и Стара Загора. За толкова години знам супер много хора. Ямбол, Сливен, брат, материал супер стабилен. Къса лодка, Враца, Кюстен, Диел, няма град, в който да не съм бил. Крейся, килима изтопал съм, смей си билата, това е хубав сън. Криско и антураж, не мога да ми видиш, защото аз съм камуфлаж. Студио и работни квартири, битове, теста бири, 8-8 идеал, да ме гледаш от 8 като турски сериал. Игра да почина някакво да деля, понеделник паля и газа в неделя. Под по тялото в стъклен дом, редим пържоли на грамофон. Там се вижда. Рибарчета. Виждате за тъкави. Бая. Дали сега тук къща ще стигна? Резиденцията. Да. А значи тук ли? Не бе, тото е необитаемо. Много е брутално. Че спрем за малко да видиш. Нещо ще ти покажеш. Не издържам отново в този ритъм, момче. Това ме кара да кажа ръцете горе, копеле, шоуто започва. Искам да те питам колко е часа. Лудницът е тук, знаеш ти много добре. Побеснях копеле, за Бога спрете ме. Пригответе се, дами и господа, след мен за Да го спирам.